Откровение е последната книга на Библията и отдавна вдъхновява читателите на този свещен текст, от учени и теолози до най-обикновени мъже и жени. Тя е изпълнена със знаци и символи, които стимулират въображението, но които изискват внимателно изучаване, за да се дешифрира скритото значение. Въпреки това, между зверовете, язвите и роговете е важно да открием Исус, защото книгата започва с думите «Откровението на Исус Христос». Йоан пише книгата «Откровение» от скалистия остров Патмос, който се намира на около 75 км югозападно от Ефес или на около 4 часа път с лодка. Приема се, че той е последният жив апостол, а всички останали са вече загинали като мъченици. Той е призован от император Доминициан и традицията разказва, че е хвърлен в котел с врящо масло, но остава невредим. И така, като последна възможност, е заточен на остров Патмос. Там, в края на живота си, когато е близо на 100 години, той най-накрая намира време за да пише. Откровението съдържа няколко групи от седмици – 7 тръби, 7 язви и 7 печата, но вероятно първата спомената група – 7-те църкви – е най-приложима за нас днес. Тези вести се намират във 2 и 3 глава на Откровение, но наименованието се появява първоначално в първата глава, стих 11, където се казва на Йоан да пише и да изпрати писмото на 7-те църкви в Азия – Ефес, Смирна, Пергам, Тиатир, Сардис, Филаделфия и Лаодикия. Тези градове са разположени в съвременна Турция, а този регион играе важна роля в развитието на християнството. Две от мисионските пътувания на Павел са съсредоточени в този район. Писмата на Йоан до 7-те църкви са написани и изпратени до тази област, а още Ной и после Авраам пребивава доста време през живота си там, където се намира съвременна Турция. Като имате предвид преуспяващото състояние на християнската църква през първи век, трябва да се запитаме защо точно тези 7 църкви. Има и други преуспяващи центрове, като Милет и Колос, например. Едната идея е, че тези градове са на древния римски пощенски път. Градовете са разположени като обърната надолу подкова, като започват от Ефес, който тогава е крайбрежен град. Възможно е още, вместо да са били писани 7 писма, да е било написано само едно, което е отнесено до 7-те църкви и четено в последователен ред. Но може би най-забележително е, че тези 7 църкви проявяват характеристики, които са типични за християнската църква през по-голямата част от нейната история. Вестите до 7-те църкви могат да бъдат четени по 3 начина. Първо, те са буквални писма до онези буквални църкви през първи век след Христа и са приложими за времето, когато са писани, около 95-та година след Христа. Второ, когато прочетете писмата и съдържанието им, въведението, похвалата, порицанието, съвета и обещанието, всички те са приложими за християнската църква в различни периоди от време през последните 2000 години. И трето, могат да бъдат четени на едно лично ниво, което означава, че макар да живеем в периода на Лаодикия, то аз мога да преминавам през преживяванията на Ефес и съветът, обещанието и упрекът към тази църква могат да се прилагат за моя личен духовен живот днес. Всяка от вестите е подредена по конкретен начин. Те започват с представяне на Исус. След това следва похвала, след това упрек, предупреждение, съвет и едно обещание. Две от църквите, Смирна и Филаделфия, не са упрекнати. Две от църквите, Сардис и Лаодикия, не са похвалени. Всяка от църквите има една обща всеобхватна характеристика, като хладкост, вярност, смърт, отстъпление, поквара, преследване или загуба на любов. Всяко от тези преживявания може да бъде наше в различните моменти от живота ни и противоотровата винаги е Исус. Моля ви, докато четете книгата Откровение, да държите погледа си насочен към Исус, Алфа и Омега, начинателя и завършителя на нашата вяра.